Ще завърша с няколко важни съвета как да търсите работа правилно. Не кандидатствайте хаотично навсякъде, проучвайте компаниите, разглеждайте какво публикуват, как говорят с хората, каква е средата, какви са ценностите им и какво казват служителите за тях. Може да преглеждате и LinkedIn профилите им. Защото интервюто не е само компанията да избере вас, но и вие също да изберете компанията. Подгответе се предварително, прочетете за позицията, разберете с какво точно се занимава компанията. Подгответе въпроси, мога да ви дам примери. Как изглежда един работен ден на тази позиция? Какво компанията очаква от мен през първите месеци? Какво прави хората успешни в компанията и как се развиват служителите? Това показва мислене, интерес, зрялост.